Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли на нашия нов подкаст. Днешния гост, както виждате, е един много добър човек, именно Бати Сашо, с когото смятам да поговорим малко за алкохола. Знаете ли защо животните не пият алкохол, приятели? Да, те не пият. Единственото, може да се каже, същество на планетата, което пие алкохол, това е човека. Искам да задам на Бати Сашо няколко въпроса, защото се говори, че едно време, когато ние бяхме младежи, са пиело повече и по-отрано, отколкото сега. Вярно ли е това, Бати Сашо, и ако да, моля те да разкажеш нещо по-интересно. Сега, наистина и едно време се пиеше алкохол, обаче да ви кажа, почваше се доста по-късно. Насилно са ме черпили с чашка вино, като отида на гости при братчета, ама то, това не го смятам аз за пиене. Аз ще споделя моя опит. Моето пиене започна, приятели, на 19 години с 50 мл. Джин. Джин пиех, защото заеквах и имах говорен дефект. Проблемто не е дефект, не знам как се води, и се притеснявах от момичетата и не можех да се запозная. Затова и именно послушах съвета на едно момче войник, което ми каза: слушай, ко бърчет, изпий 50 грама джин и ще си ти. И така и стана. 50 грама джин и свалих мадамата, даже си спросих и целувка, страхотна от млада момиче, която никога няма да забравя. Така че това е положението с алкохола. Но проблема сегашния е друг, много, много по-голям. Сега, какъв точно смяташ е проблема? Защо сега младежите започват да пият много, много по-рано? Кажи твоето мнение, Бати Сашо. Сега, наистина забелязвам, че младежите в момента започват да пият не твърд алкохол, по-лек бира, вино, обаче те 7-8 клас, млади момченца, момиченца, не знам откъде се снабдяват с алкохол, обаче започват. И то така се почва. Първо се сбира с вино и после минават към твърдия концентрат. Ето, това е ракия, а това е ром. И нещата излизат извън контрол. Стига се до неприятности, писа в големите междучасия и през междучасието оплитат краката. Виждал съм тук ученички, които после не могат да ги закарат в клас. Смеят се, приплитат краката, въобще голяма трагедия е. Аз искам, Бати Сашо, да те питам честно, да ми кажеш, от позицията на времето, знаеш кое е било, ти, самия ти, злоупотребява ли си с алкохол и ако да, какви са причините? Сега, вярно е, всеки млад човек е имал проблеми. Случвало се е да се отърве човек, да си загуби мярката и после много да съжалява. Затова, специално съвет към младите, преди да пиете алкохол, замезвайте, приятели. Хапвайте се тъй нещо, яхника, бобец и гледайте по възможност по-малко концентрат. Концентрата е лоша работа. Една-две чашки бира е възможно, 2-3 чашки вино, но не повече. Не повече, защото после изгубвамо са мярата и на другия ден не помниш нищо, а си правил евентуално големи проблеми. Така че смятам да завърша, приятели, днешното видео с един апел към младежите. Приятели, забавлявайте се без употреба на алкохол. Който ви каже, че за да е весело и приятно, трябва да се напиете, жестоко вълъжи. Направете си експеримент парти с алкохол и парти без алкохол. Ще видите, че партито без алкохол е много по-хубаво, по-приятно и по-качествено става. Нямаш проблеми и с гаджетата и въобще. Сега мен не ма гледайте, аз съм имал проблем за сговора, зато и съм пил 50 мл. Толкова, не повече.
После човек става неуправляем и съжалява за постъпките си. Смятам да завърша с това. Довиждане, скъпи приятели, до нови срещи и дано да ви е харесал този малък подкаст. Много, много хубави думи каза бати Сашо. Да си жив и здрав, благодаря ти, че беше мой гост и наистина така трябва да се прави, приятели, да не се обуват кънките, да няма проблеми, защото човек е млад, склонен към рискове, а всичко каквото го прави сега на старини тъпкано му се връща. Така че, приятели, не подценявайте думите на бати Сашо. Всичко хубаво и до нови срещи. Ударете един лайк на бат Сашо и на бат Сашо също ударете и се абонирайте за канала с камбанка. Може да напоследвате двамата и в Инстаграм. Ще оставим линк долу под видеото, а очаквайте и следващите видеа. Надявам се това да не е последното. Ако искате, пак казвам, абонирайте се и ударете един лайк. До нови срещи, приятели! Чао!